всички вече сме събрани в този хубав слънчев ден да изпратим нашите абитуриенти Випуск 2015. Както винаги ще бъдем точни. Беше обявено до 11, започваме, макар и минутка по-рано. Още веднъж добре дошли на нашите туристи. Започваме. Ученици, мирно за посрещане знамената на Република България и знамето на училище Иван Вазов. Равнение надясно. Ръкопляскане, ученици, ръкопляскане за посрещане знамената. Благодаря. Браво! Завдигаме знамето на Република България. Мирно. А сега да чуем и одата на радостта. Внимание за вдигане знамето на Европейския съюз. No!
Добър ден на всички! Честит празник! Преди да поздравя нашите випускници, нашите гости, искам удоволствие за мен да ви представя нашия официален гост, господин Светослав Малинов, български депутат в Европейския парламент. За нас е чест, така че заповядайте, господин Малинов. Здравейте! И сигурно се питате какво като евродепутат, какво ще има с Плевен. Не съм от Плевен, жена ми не е от Плевен, не съм бил във вашия град, освен по време на кампании, не го крия. Какво ме свързва с този град? Всъщност този град в момента се оказва най-важен за мен. Всеки евродепутат зависи от своя екип. Всеки евродепутат има право на 3 асистенти в Европейския парламент. От качеството на тези хора зависи дали той ще бъде добър евродепутат или посредствен. Аз открих конкурс без никакви съобразявания с нищо, освен с качествата на кандидатите. Не ме интересуваше кой, откъде е, какво е учил. Исках определени качества, познания, езици, дисциплина. 2 от 3 ми асистенти се оказват от Плевен. Това е истината. Затова съм тук в този ден. Защото искам да ви кажа, да вярвате в Европа, защото тя ви дава огромни възможности и права. Да вярвате и в България, защото България измина своя път. Стана част от Европа. Моето поколение даде тези възможности на вас. Вие ще ги реализирате. И да вярвате в себе си, защото сте учили в Плевен. Благодаря ви. Благодаря ви. Ще между всички. Още наши официални гости са 3 от 7-те члена на съвета на настоятелите от новорегистрираното училищно настоятелство на СОУ Иван Вазов. Удоволствие за мен да представя госпожа Лора Тодорова, госпожа Виктория Петкова и господин Тодор Тодоров, председател на съвета на настоятелите. Благодаря, господин Тодоров. Благодаря за представянето. Ние сме новото училищно настоятелство. Аз съм неговия представител. Вие нямахте щастието да работите с нас, но вашите съученици ще имат. Искам да ви пожелая много здраве, успехи, амбицията, с която сте постъпили в това училище, да ви води напред във вашите професионални занимания, да имате много късмет и образованието, което сте получили тук в училището, е една чудесна база, за да се реализира като млади специалисти, добри хора и да се гордеете най-вече с образованието, което сте получили. На добър час! Благодаря. Ясно е, че в този миг, в този празничен ден за вас най-вече, скъпи момичета и момчета от Випуск 2015, не са нужни много думи. През годините си казахме много. Така че за мен сега не ме остава нищо друго. На тези от вас, които знаеха защо бяха през всичките тези години, за някои 12, за някои 5, за някои 8, да им пожелая на добър час, да ги посъветвам за последен път: преследвайте мечтите си. Имате много мечти, стигнете ги, няма да стане лесно и не става с пожелание, с воля, с много труд. Борете се, за да ги постигнете и съм сигурен, ще успеете. Оттам нататък всичко друго, живота е пред вас. Това бяха най-безгрижните ви години в училище. Не сте го усетили още. Някои ще го разберете или са почнали да ги разбират, други ще трябва време да го разберат,
За някой може би няма и да го разбере. Но който както си го направи. Всеки трябва да се бори в този живот. Това, което ние сме се опитали, ние, вашите учители, да ви дадем, оценката е ваша. Оценката е ваша. Защо казах в началото, скъпи ученици? Скъпи сте ви. Достатъчно вложихме във вас, за да можем и така да се изразим. Но удоволствие е за нас, че с този труд сме помогнали, макар и не всички от вас да го оценяват, просто ние сме удовлетворени. На добър час и успех. Борете се, не се предавайте. Надявам се този труд да сме успели да ви го предадем. Кристинка, абитуриентка от 12 клас, ще направи обращение към учители и съученици. Естественият кръговрат на живота е такъв, че едни идват, а други си отиват. Днес ние сме от вторите. Отиваме си от училище, за да отидем другаде. Затваряме една страница, за да отворим друга такава. А на предишната ще пазим спомена за първия учебен ден, за първата учителка, за първата детска любов, за приятелствата и споровете от тези години, за наученото и постигнатото. Странно, утре ще се събудим, но не рано и не бързайки за училище, защото утре ще вършим друго. Ежедневието ни вече ще е друго. Ако до този момент сме се възприемали за големи хора, с задължени отговорности, то какво да кажем сега? Какво ни чака от тук насетне? Някои смятат, че ги очаква свобода, а други се подготвят за отговорностите на зрелия живот. Вярваме, че ни предстои светло бъдеще, но не с пасивност и безразличие, а с труд се постигат великите неща. А понякога плахо и несигурно поглеждаме напред, но тепърва ни предстои да действаме, да се борим, да градим. Дали сме готови за живота? Само времето ще покаже. А дали ще постигнем нещо и дали ще бъдем някой, от нас зависи. Училището направи каквото можа за нас. Някои не приемаха помощта му, но не защото нямаха нужда от нея, а защото не я разбираха. Сега, на раздяла, искаме да кажем нашето голямо благодаря. Благодарни сме за всичко, на всички наши учители. На другите вазовци, на които сега предстои да минат по нашия път, искаме да пожелаем много светли, незабравими моменти в тези по-безгрижни години и да ги посъветваме. Оценявайте старанието на учителите си и на училището, да ви дават знания, да ви насочват към правилния път, да ви направят хора. И помнете, тези години минават неусетно. Надяваме се всички да реализираме мечтите си, но и нека не спираме да бъдем хора, да помним и да се връщаме там, откъдето сме тръгнали. Успех! Всички знаем какво се случи с нашата съученичка Ванина. Тя винаги е в нашите сърца, но днес ще отдадем почет към нея. Днес сме се събрали тук заедно, не за да оплачем трагичната случка, която посполетя, а да почетем светлата памет на нашата съученичка и приятелка Ванина. Също като нас тя има празник днес и не за да пророним отново сълзи с загубата, а за хубавия спомен, че е била част от нашето семейство Викос от 2015 година. Ванина беше лъчезарно и красиво момиче с широка и заповядаща усмивка, която никога не оставаше незабелязана. Желанието й за живот беше толкова силно, че нямаше човек, който да не забележи стремежа да се развива, да постига нови и нови цели. Тя ни даде много и ние никога няма да я забравим. Ванина остави трайна следа в съзнанието на всеки от нас.
Всички ние, които споделяхме дните си, всички ние, които бяхме заедно, неразривно цяло през тези 4 години заедно. Може би, ако знаехме, че последният път, в който се видяхме, е бил наистина последен, щяхме да прекараме всяка минута пълноценно. Бих казала просто: липсваш ни сега и ще не липсваш за напред все повече. Ти ни даде ценен урок, че животът е един миг, богат, че животът е днес и трябва да живеем така, сякаш няма да има утре. Ние вярваме и знаем, че винаги ще бдиш над нас, ще ни гледаш отгоре и ще бъдеш до нас както в щастливите, така и в трудните моменти. Ти оставаш жив в нас и нашите сърца за винаги. Липсваш ни, обичаме те, вярваме, че ще се срещнем отново някъде, някога в вечността. Моля за вашите аплодисменти за нашите аплодисменти. Подготвилихме една по-различна част, която някои от нашите учители ще получат грамоти. Учителите са учителите ще бъдат наградени, защото паралелките А, З, И, Л и М така прецениха, дано няма сърдити, все пак това е един празник, дано се забавляваме. Нека преминем и към връчването на наградите. Тази година ще наградим учителите, които решиха които са положили труд да ни направят това, което сме днес. Категориите, които сме подбрали тези рай, първата от които е заповядане на така. Победителите в тази категория са госпожа Людмила Паргова, и госпожа Иляна Пецанова. Заповядайте при нас. Категорията най-забавен преподавател се нарежда с госпожа Йоана Дойнова. И господин Горан Делиев, които... Господин Горан Делиев, ще благоволи ли да дойде при нас? За следващата награда целият випуск бе единодушен. Нека поканим госпожа Нели Попова, за да получи своята награда в категорията да решим някоя задачка. Приятели през годините за нас се оказаха госпожа Поля Маринова, госпожа Юлия Нинова. Като истински приятели се винаги са подкрепили съдействието. Много благодаря на всички. Пожелавам ви много здраве, много късмет и като се виждаме след време да ми се похвалите, ще сте реализирали успешно и в личен, и в делови план. Успех на всички!
тъй като ще отнеме много време, много се извинявам, че се намесвам, нека да съобщим преподавателите, победителите и след това да я раздадем наградите отделно, за да си продължим, тъй като... Молим за следващите две категории да няма засегнати. Първата е най-взискателен преподавател. Като такива са се проявили госпожа Нина Тотева. Браво! И госпожа Светлана Томова. А за най-критичен преподавател випуска определи госпожа Майя Цветанова и госпожа Наталия Горанова. Най-толерантни към нас бяха госпожа Мария Русева и госпожа Светлана Драганова. Всички бяхме единодушни при избора на следващия преподавател. Това е категорията най-колоритен преподавател, а победител в нея е госпожа Камелия Добрева. Имаше изключително възстават на очакванията. Това следващата категория нарекохме винаги доволна от нас, а победители в нея са госпожа Галина Димитрова и госпожа Валентина Петрова. За нас най-много се грижиха госпожа Галина Генкова и госпожа Дора Вучовска. А сега последната и най-значима категория. Класен ръководител мечта. Оставихме я за накрая, защото сметнахме, че това са най-важните хора, които са ни помогнали да се развием с времето. Искам да поканя при нас госпожа Коля Маринова, госпожа Нели Благодаря ви, момичета и момчета. Благодаря ви от името на всички мои колеги. Класните, ако искат, както са наредили, могат и една песен да изпеят. Добре. Бъдете здрави, упорити пред светлата на мечтите и да знаете, че животът е най-добрият учител, ако вярно тълкувате уроците му. Успех, мили деца! Благодаря. Както на всеки празник, аз ще си позволя да наградя тези от вас, това не са всичките, но тези от вас, които през тази учебна година постигнаха успехи на най-високо ниво. Първо в представянето на училището на национално ниво, това са Захария Емилов Маринов, 6-я клас. Захари постигна за поредна година, след златния медал миналата година, сега леко отстъпление, но това е повече от отличен резултат, сребърен медал на Националната олимпиада по информатика. За всички, които награждавам, едно пликче, в която има определена парична сума, тя не е еквивалент на труда, който сте положили. Тя е просто символично, но просто направете така, вземете си нещо за спомен, за да видите, че вашия труд е оценен. Захари, докато чакаме Захари, Христов Минев, 7-я клас. Христо се яви на 2 национални кръга на 2 олимпиади по биология и здравно образование и по география и икономика. Самото явяване е отличен резултат, а 6-то място по география и икономика е повече от отличен. Поздравление, Христо! Захари
и не го виждам, може би. Айде бе, човек, мислим, че пак решаваме задачи или? Браво бе, дяволе! Така, оттам нататък признанието за труда, който през цялата година, а последните 8 абитюрентки, които през последните 4 години работеха в вестника на училището, писаха, трудиха се, отделяха от свободното си време, и момичетата, преди това момичетата, които ежедневно през цялата година отразяват в сайта на училището живота на училището и на учениците. Това са това са Виктория Красимирова Якимова, 11 клас. Глория Мариянова Писина, 11 клас. Силвия Марио Тачева и Ивана Гергова Митова. Благодаря ви, момичета. Чакай, кой? Силвия. И да продължим. 12 клас. Мисля, че е достатъчно. Благодаря ви, момичета. Благодаря ви за това, че със своя труд направихте живота ни, така да се каже, по-цветен, по-интересен. Преслава Цветанова Йорданова. Моника Мартинова Маринова. От 12 Л бяха Лиана Добромирова Христова, 12А. Кристина Методиева Младенова, 12А. Вилия Георгиева Георгиева. Да, 12 дела, да не пропусне. Весела Георгиева Маринишева, 12 дела. Обща грамота за напред. Да, може на обща. Велислава Калинова Кучева, 12 дела. Ралица Пламенова Георгиева. Надявам се опита, който натрупахте във вестника, в сайта, който трупате, ще можете да го използвате нататък в живота, независимо как ще се реализирате. Надявам се от тук нататък да има по-млада смяна, не че ви, по-млада смяна, за да продължим традициите и на вестника и да оставим това да прибъде в годините. Още веднъж и на тези, които по някакъв начин са се почувствали засегнати и не сме успели да отдадем необходимото внимание, това за вас е опит. Аз мога да ви благодаря, че всеки колкото и малко да е допринесъл живота да бъде по-хубав в училище и за името на училището е нещо и го оценявам винаги. Благодаря.
И ние благодарим толкова много награди, а сега да не забравяме, че имаме отговор на 12-класничката и той ще ни го представи Радина от 11-ти Л. Скъпи абитуриенти, уважаеми господин директор, уважаеми учители, драги гости! Дойде и нашия ред от името на 11-класниците да отправим пожеланията си към завършващите тази година. Мили зрелци, изключително много се радвам, че имам възможността да ви поздравя за това важно събитие от вашия живот. Събитие, което ви поставя на кръстопът и ви носи разностранни емоции. Събитие, което слага край на едно пътуване и ни дава начало на друго. Сигурно се спомняте първия път, който сте прекрачили в прага на това училище. Тогава сте били като малки птичета, с крехки и неконкретни криле. Вие сте пораствали и сте се променяли. Всеки изминал ден и всяко следващо усилие. Както и разбира се, с помощта на учителите, които малко или много са се превърнали в ваше семейство. Те са дали частица на себе си, всеки от вас и сега, сигурна съм, са горди от това, което виждат. Да погледнете се. Вие сте млади мъже и жени, които са готови да поемат по своя собствен път. Вие вече сте свободни, волни птици, които имат силни и укрепени криле. И съвсем скоро ще ги разперите и ще полетите. Ще се излетите високо в небето и ще се впуснете в ново приключение. Ще видите нови непознати земи и светове, ще изследвате нови места и ще се развивате. Ще пожелате успех. Вярваме в това. Всички сме уверени. Мислейки си какво да ви кажа днес, си помислих да ви пожелая да не забравяте нашето училище и всичко, което сте преживели тук. Но после осъзнах, че това ваше приключение е нещо, което вие никога няма да забравите. То завинаги ще остане запечатано в съзнанието. Всички моменти, радостни и тъжни, всички случки, смешни, всички приятели, които сте срещнали тук, те ще останат най-старите и най-верни. А учителите, те винаги ще бъдат вашите ментори, които са ви помогли да се изградите като такива интелигентни млади хора. Така че уверени сме, вие никога няма да ги забравите. Ние, учениците от 11 клас, ви пожелаваме късмет и на добър път. И не забравяйте да вярвате в мечтите си. Благодарим. И да се забавляваме с песните, които ще бъдат представени от нашите съученици. Заповядайте, момичета. С
момичета, благодаря ви. Ето, че дойде най-тържествен, най-вълнуващия момент за всички вас, скъпи абитуриенти, които ще си вземете последно довиждане с знамето на любимото ни училище. Но преди това знаменосците ще предадат знамената на един листоклад за предаване знамената на Република България и знамето на Солово Иван Вазов. Мирно! Знаменосци! Наля! Бог! Хода! Марш! Иван Димитров от 12 клас, предавам знамето на училище при чисто и неопетнено. Аз, Атанас Зарков,
11 клас. Приемам знамето на училището и обещавам да го пазя чисто и неопетнено. Сега честот Плевен. Преди това майчето да, но първи ще бъдат знаменосци и техните асистенти. След злата клас ще риски за късмет господин Митев. Скъпи випускници, да, за някои, както казах в началото, преди 12 години, някои от вас от двора на училището, след менчето вода са влезли за първи път тази избрана. Да, тя изглеждаше по друг начин. След 12 години, пак по стара българска традиция ще има менче с вода. Но разликата е, че посоката е друга. Посоката е към центъра на града, към центъра на успехите и напред и нагоре. Още веднъж на добър час. да изпратим следващите абитуриенти, сегашните елити. Номеровки, Надя, Снов, Тодор, Марш. Айде, да изпратим следващите абитуриенти, да изпратим